Вие сте с Хотспот, как се казвате? Габриела. Рене. Добре, кого ще поздравите? Целият волейболен отбор на Левски волей. Локомотив Пловдив и всички момчета от ЦСК да се чувстват поздравени. Така, дойдохме си на думата. Я като стана въпрос, кажи сега гаджи имаш. Не. Не. Но все пак поздравя момчета от ЦСК. Пак, това е да се чувстват поздравени. Ти поздрави Левски, ти поздрави ЦСК и кой още? И София. Локо София. Здравя и Валентин Печинов да не се чувства пренебрегнат от миналия. Кой е той? Едно момче от Славия. Волейболист. И от Славия. Не пропуснахте никой. Си гадже обаче. Не се... Той не ми е гадже, той ми е... Нямаш си гаджето, кажи сега телефон, адрес, ЕГН, кръвна група. Няма да прекалявам. Не, няма. Добре, благодаря ви много. Коя песен кажете само? На Стиви Би и Питбул, Spring Love.